Здравейте, приятели! Отново ви приветствам на канала Вкусно Вали и днес ще приготвим ето тази красота. Ярка, много красива, много цветна, много вкусна и много лека студена супичка с млечно-кисела основа, с цвекло, малко напомня на вкус добре познатият стар таратор, но е доста по-различна, така че предлагам да си я запишете в списъка си с рецептите. И така, трябва ни една краставичка, едно сварено цвекло, две сварени яйца. Цвеклото съм сварила предварително, може също така да го завиете в фолио и също да го изпечете на фурна. И в двата случая, така приготвеното цвекло е удобно за нашата супичка. И сега настъргвам цвеклото на ренде, нарязвам ситно яйцето и нарязвам също така и краставичката. Слагам краставичката и яйцето в една дълбока купа, добавям по две супени лъжици ситно нарязан магданоз и копър и ще прибавя две скилитки чесън, които ще мина през преста за чесън и директно изтисквам чесъна в същата купичка и сега всичките тези съставки посолявам на вкус, добавям половин чайна лъжичка черен пипер и разбърквам много добре в дълбока купичка. В тази дълбока купа получава се ето такава смес и за това количество зеленчуци трябва ни една кофичка кисело мляко. Разбърквам киселото мляко добре и слагам още малко водичка в киселото мляко. И сега към това кисело мляко ще трябва да добавя настърганото цвекло. Също искам да добавя, че по принцип тази супичка може да се приготви и с кефир. Кефирът е също много вкусна млечно-кисела напитка, само че когато приготвяме супичката с кефир, тъй като кефирът е доста по-течен от кисело мляко, няма да го разреждаме с водичка. И ще вземем просто 1 литър кефир. Но днес готвим с кисело мляко, половин литър кисело мляко и в него слагам настърганото цвекло. Погледнете веднага нашата смес става розова и колкото повече стои, по-наситен цвят ще придобие. И добавям киселото мляко разбъркано с настърганото цвекло в общата купичка към другите зеленчуци. Разбърквам, погледнете, доста гъстичко става. И по желание вече може да разредите супичката с водичка, точно както при таратора. Кой колкото гъсто харесва, така да си разреди допълнително супичката. Това е, приятели, рецептата. Супичката ни е готова, консумира се охладена и много е приятно за топлите летни дни. И ако сте харесали рецептата и сте решили да приготвите такава супичка вкъщи, аз както винаги ще оставя всичките продукти и точните им количества долу в описанието към това видео, за да работите по-лесно с рецептата ми. А ви заповядайте отново на моя канал, абонирайте се за него, за да не пропускате нови интересни рецепти, гледайте и другите ми видеа, оставяйте вашите коментари, лайкове, задавайте въпросите си. Предполагам, че не ви е трудно. А на мен винаги ми е приятно да общувам с вас. Сега ви казвам до скоро и се надявам до следващи вкусни рецепти отново заедно.